Хора, много яко. Обичкам ви, обичайте си вие. Нещо си има мама, много яко. Веднага се вързам на Ванеса. Ало, Ванеса, здрасти. Да ти кажа, че има някаква много яка вила, която има и вътрешни басейни и е много жискана точно като за нас. Вип хора, да. Добре, аз ще обадя на другите, даже да имам голяма компания. Те са на почивка сега. Значи аз сега тъкмо ще ходя на сладкарница, защото ми се яде нещо сладко и някой мъфин. Може би и да. И след това дали ще ми се обадя, да. Добре, айде. Да, и да, ми се ще на сладкарницата и там ще питам, да отида, защото не вярвам по снимките аз. Да, добре, айде, чао ти. Гледам много по-хубаво от очакваното. Така, и аз сега да се обадим. Ало, Николче, здрасти, много си фешън, виждам те по снимките по Инстаграм. Да, да се хваля, вилшко ли ме? Идваш, да. За една седмица някъде там, може би, да. Аз скоро ще ходя там до тази вила, за да видя какво се случва, дали аз не вярвам толкова, защото аз не вярвам толкова по снимките. Да, ще отида. Да, аз говорих с Ванеса, добре ти говори с другите, после ще бъде, айде. Чао. С тия казички, бе. Чакай да вкарам някой левчето. Моля, на тренировки съм. Пак ги забравих. Закъснението. Добре, къде ще загрема. Ох. Да. Много се загря. С много трениритва. Добре, горе се стегнах. Не се изгрях. Добре, ще трябва да тръгвам. Днес как забравих, че днес трябва да тръгвам. Тръгвам вилата. Как ли забравих? Бегай. Здравейте. Така. Днес няма да може да ви покажем вилата. С това може би се влезете вие сами и разгледайте. Уникално е. И след това само да вземете нещо, много ви се моля. Приятно гледане. Явно ще се хопси. Така, приятели, нека да влезнем. Не изглежда общо хубаво, но отвътре влезе. Сега изглежда яко и въртите са яки. И котенци, такива. И огледално. Но поне, приятели, разбрах, че басейн на долния. Просто тази страна. Много яко.